Здравейте, аз съм Желомир и ще ви покажа кученцата ми в това видео. Ей, това е Яри. Тя е белгийска овчарка, смесена с алабай. И преди няколко дни тя роди 10 малки бъбречета. Виждате я? Тя е взела окраската на белгийската овчарка и големината на алабая. Кой плаче? Кой плаче? Кой плаче? Ти ли плачеш? Той юнак плаче, мая. Ой, ой. Чакай да видим сега какво става. Давай, блискай го, блискай го. Браво, браво. Браво, браво, Яра. Яра е най-добрата майка. Това е третото раждане. Първите пъти роди по 8 и 9 кученца, но този път надмина себе си. 11 кученца роди, като едното беше, имаше недък и го умъртвихме при ветеринаря. Просто го преспахме, за да не се мъчи. То не можеше да се храни. Яра е заплодена с чистокръвен алабай. Така че се очаква да станат наистина големи бебета. Салабая Хеброс. Нали, Ярк? Ако се търсите малко кученце, което ще стане голямо кученце, моля пишете ми или коментирайте тук. Цената им е 100 лева. Продават се. Я да ги видим сега. Ай, вижте го, какво е бяличко. Миличкото то. Имаме две белички, които едното от тях е мъжко, а другото е женско. Дядо им е с такава разцветка. Той е алабай от Ранчо Ел Пасо на Витуша. Ярка. Много съм доволен от кръстоската на алабай с белгийска овчарка, тъй като по големина стават по-големи от белгийските овчарки и по-малки от алабая. А по характер са по-спокойни от малинуата, тъй като алабая е предимно спокойно куче, по-тежко, по-тромаво, докато малинуата, тя е луда глава, тя тича, тя бяга, тя иска разходки много, иска да гони пръчки, ямакаши, прескача стени, катериса, набе, луда работа. Аз обичам по-спокойни кучета, така че тази комбинация много ми уидисва, както се вика. Яра, хайде да ги кърмим. Хайде. Хайде. Точно те, точно така, точно. Точно така, точно така. Браво, браво. Я да видим другото бяло. Това е момичката. Или... Да, това е женското. Тя има точка по средата на главичката си. Хайде да кърмите сега. Хайде да сучите. Хайде да ги насучим. Стига сте спали. Яри, давай, лягай. Давай, лягай. Легни се. Да. Така, няма да ги будя всичките. Виждате ги как търсят нянката. Яра е много, много, много добра кучка. Просто много съм доволен от нея. Нито е нападала хора. Само където не обича велосипедисти, но... Какво да я правиш? Сигурно и вашето куче е такова.
мисля след да я дам почивка от към раждания няколко години, може би една-две, тъй като не е хубаво всяка година да ражда, много се износва. Нали така, Ярка? Тази бременност я прекара много, много тежко. Беше се подула като плондер, направо щеше да се пръсне. Вече към края тя не можеше да ходи много-много, само лежеше. Точно така. Кучетата носят 62 дена и на 63-я ден обикновено раждат. Също така, лято е и е нужно хладно място, иначе много, много я жега миличката. Та затова сме я сложили в една къща на студения пот. Това е, ако искате кученце, коментирайте под видеото или пък ми пишете по Instagram, по TikTok, по Facebook, където искате. 100 лева на кученце е цената. Можем да ви го докараме до вашия град, ако се платите разноса. И така, също абонирайте се за канала ми, за да гледате още видеа с кученца. Нали са хубави? Храним ги само с сурово месо. Предимно бъбреци, дробчета, сърца, рагу, понякога кокали. Веднъж два пъти в седмицата им даваме кокали. И сме много доволни от тази диета, тъй като кучетата ни боледуват. Изглеждат много красиви, а понякога им даваме и свинска кожа зимата и сланина. От кожата тяхната козина става много, много лъскава и хубава. Тук имаме малко езерце. Има рибки вътре. Шаранчета, каракутки. Абе, изобщо идилика. Ами, живот на село. Който ни го кефи да ходи в големия град. Мен си ме кефи на село. Да няма много хора, ако може. Изобщо, ако може в дивото, е най-добре. Обаче, хората сме социални животни, тъй че нужен е човешкия контакт понякога. Ето това е кучешката колиба, която онзи ден направихме от Итонг. Покрива е от ОСБ. Ще сложим най-отгоре този поликарбонат. Поликарбон. И изобщо следващата година тук ще раждат. Ние още сега настанихме тук Яра. Само че след обяд слънцето много напича и тя горката се задъхваше. Много очистено дишаше, което значи, че е горещо и на кученцата. Затова там на хладно. Все пак лятото стават много големи жеги и кученцата имат нужда да се охлаждат. Сменям им водичките всеки ден. Също им давам им басейнчета с вода, за да могат да се къпят. Белгийските овчарки обичат да се къпят лятоска. И това е. Още веднъж приканвам я. Абонирайте се за канала. Коментирайте под това видео. Ударите лайк бутона. Или пък дислайк бутона. Защо да не? Това е ваше право. И ще се видим отново скоро.
Следвайте ме в TikTok, в Instagram и изобщо във всички социални медийни платформи. А, майсторите идват. Добре, от мен Жилюмир. До скоро. Коментирайте за малко кученце.